Затова аз те моля днес и сега, твоята ръка винаги, всякога, да бъде върху народа си. Благослови целият ни град, благослови всички брати и сестри, тези, които сме тук, тези, които не можаха да дойдат, тези, които са в чужбина, тези, които пътуват, заминават или се връщат. Благослови всичките тях, нека Господи всеки да бърза да бъде записан в книгата на живота, за да бъдат спасени. Един ден, Боже, имената ни да бъдат там. Сега те моля да благословиш дъщеря ми, да й дадеш вяра, да й дадеш сила, за да може Господи да премине през този етап на служение. За да може Твоята благодат и сила да я държи. Благословия нека да бъде благословена във всичко, защото върши и най-вече да върши волята Твоя. Господи, ние ще извършим ще влезнем в водата да извършим това дело, но Ти благослови водата, очисти, осветия и нека когато я поръсим с тази вода, Ти да я очистиш, да я осветиш и да я благословиш, като от водата, Господи, тя излезе нова, излезе променена, излиза благословена. В името на Христос ние те молим и казваме амин. Амин, Боже. Благодариме Ти. Много репортери с тия телефони. А се реши да се Има спасители, бе! Фали го е него! С радост, без задължение, обещи се! Без да там! Обещава! Обещаваш ли? Обещава! Ама се До година има жени си се, той да бъде положи. Алелуя! До година има жени. Айде! Айде, бе! Айде, се. Ние ти благодарим, Господи, за всичко това, което Ти правиш. Ние ти благодарим. Нека Твоето име да се слави на всяко място, където иде. Ще вършим за Тебе, Боже. Благодарим Ти за това време да се Лежи зад мен, в името на Христос. кръста стои пред мен. Тя доведе от Италия, за да се представи в Твоя Лежи зад мен, за всеки един от кръста стои пред мен. Благодаря Ти, Господи. И аз ще след. Така правим все решение да бъде Благослови както нас, така съпругът и децата и цялото И аз ще след. Благодаря Ти, Боже. Амин. Амин. Алелуя. Ай, che sono strummo. Che saurete? Ale, mele carne na živu. Todo semestre. Amém. Se vou ficar não depois eu pego. И покрути по дух вече. Ама ти духовно връзка ни по-силно и Аке пасторка. Аке видела го шумаш Јордана на дел. ако ти знаеш, че брат има нещо, ако ти знаеш, Voi cu tua sala să treacă la cine și la mine. Иска да славата на Бога. А чадъра при тебе ли? А, Вени! Хайде, стой тук.
Добре, брат. Момчета, там нема само момичета има. Абе, ти може да имаш три момчета, ама имаш внучета, не момче. Сега е момчетата, нашето. Така те чека джавано бурсиче. Можеш мене за Човек пеле го ка, човек споме ка, човек си. Не така. Човека и после ка дихасе кај каваро, кај дихасе кај скодака водно. Да отвори сърцата, да служиме на Бога. Говори с Чичи. Рикардо, Какво ще пиеш? кажи си името. Как се казваш? Как да прибери само Аз викам да не скрича на вина. няма да стина, че няма да ме нацадик. Горлице връгве, оня. Айде да тия при мама, айде да тия при мама. Mama, bize stare çare inačivo. Ajde, sestra Zorika. Ами тогава, Открито. Открито. И рад, двата са. А довършет. Довършет. Хаген, пако. Не за да били Дека кера това е. Ми слабно сар, да? 20 грам. Мерисало? Мерисало. Роза ни халапето са върки, слабо само 20 Грама пак е нещо. Ама ни халапето. Ама няма да халаме да мене вече. Але, А кате, кате? Но буши бе. Или някъде, жаурато това на бус. А кя меко теки чарка стиги я съм. А кя тека чарка, чар. Кате? Или кате? Ама ме темна. А, мекли, мекли. Така чабе, ко те срещу бе, да ликасу ка само бе. ясно. Beşin ki çar tat kale. Opinion में कहते क्या? Beşin. Sen ne de doğal sığa çiziyor. Zanete долу, да. Трябва да шкаре пе бешente ли? Pa kad nas sasa vrema što je šasa. Stik valja.
всякога Христа. Защото те Брат Биси, какво ще кажеш? Той направи рибите морето, Той направи птиците небето, Той направи тебе и мене и постави звездите на небето. Той е хвалител, трябва да пее. Айде, чорен пъчко. Айде, пък. Яка слабнизо. 20 грама слабни са, ба? На здрави, живи, здрави, Господ Често те ласкате какава студия. покаяла се сутринта, сега е взела водно кръщение, утре ще й дадеме Господна вечеря. Приготвяме се за Царство Небесно, пригответе се и вие. Времето наближава, последни времена. Всеки, който не се е новородил, не се е покръстил в дух и вода, не може да наследи Божието царство. Точно така, брат Биси. Това се отнася и за вас. И за мен, така ли? Заедно леко. Направо си казваш думата, бе, брат Аз Биси. искам да сме всички на Ама, а знаеш как